Здравейте, сега ще ви покажа как да се запалим свещ от разстояние. Запалваме една клечка кибрит, след което палим свеща. Трябва да я оставим известно време да се разгори и да я угасим. Трябва да поднесем запалената клечка към извиващия се над свеща бял дим, след като естествено сме я угасили. Тя би трябвало да пламне отново, но каква е причината? Когато изгасим свеща, температурата на стеарина, веществото от което е изработена свеща, е достатъчно висока и той продължава да се отделя под формата на пари, т.е. бял дим. Те запазват запалителната си способност и при допрес пламъка на клечката веднага се възпламеняват. Сега ще проверим дали това е истина. Запалваме клечка кибрит. Много внимателно угасяме свеща. Ето, тя пламва. Това е полученият резултат. Сега ще проверим дали това наистина е така. Запалваме клечката. Духаме леко свеща. Айде, ами не се запали. Опа.